Извървяхме дълъг път заедно. Заедно дарихме достоен живот на децата с увреждания от дома в Могилино. Бебетата от дома в Шумен вече живеят в семейства. Доказахме, че можем да бъдем солидарни с бедстващите деца по света. Изправихме се срещу насилието над деца и осигуряваме подкрепа на жертвите. Показахме, че можем да живеем заедно, още от детската градина. Нека продължим заедно, за всяко дете. Стани благодетел и дарявай 5 лева към УНИЦЕФ всеки месец. Изпрати SMS с цифра 5 на 1021.